гадна! Айде от начало, защото много глупости казах. Демел. Здравейте, аз съм Джаки. Днес тук до мен е Росен. Той е един изключителен певец. Много от вас го познават от третия сезон на X-Factor. Трети сезон на X-Factor. Той е много готин. Подготвили сме много интересни неща за вас. Покажи им, че можеш да пееш. Стига, бе! Давам всичко за теб, да се върнеш пак при мен. Сърцето ми бие за теб, за нежното ти лице. Стига, това всеки го може. Не, аз не мога. Искам да ви кажа, че освен много талантлив певец, той е изключителен работохолик и многото часове репетиции, които прекарваме заедно, обикновено са свързани с много стрес и доста умора, но слава Богу, той успява да разчупи атмосферата абсолютно всеки път и се случват много забавни неща, които сега ще се опитаме да ви покажем. Скъпи приятелчета, сега няколко известни личности ще ни бъдат на гости в пиано бар Джаки. Летят последните таксита, изтръпнали от нощния хлад. Следващият ни гост в нашата рубрика е Фики Стораро. Доста нашумял напоследък. Фики, какво ще ни изпълниш днес? От твоята любов е първият мой бял косъм, броят ме за мъб, а вътре в мен съм от твоята любов. Скъпи приятели, сега ви предлагам със следващата изпълнителка да изиграем едно кръшно българско хоро. Имам задача към вас. Тя не е тук, защото не дойде в студиото ни, което предава на живо естествено, но искам да познаете коя е. Искам коментарчета отдолу под видеото. Сега ще я направя, а вие познайте коя е. Бяла хубава мома, край реката платно беле, хем го бели, хем си пее, а пък мома ке се моле. Той то. Имаме ли други? Ей, Богу! Така, следващият ни изпълнител за тази вечер тишина! Тишина! В студиото трябва да се държиме както подобава. Марш от малкия екран! А сега, дами и господа, ще ви запозная с моето второ аз. Навръх Светия Валентин видях се аз с стар любим. Пинахме си чашка две, а той не ще да ме целува. Скъпи приятели, току-що се завърнах, познайте откъде. От Сочи. Не Сачи кремвиршите, а Сочи града. Много съм екзалтиран от изпълнението на Невена Цонева. Мога да ви направя 2 секунди от него. If I should stay, I'll think of you every step of your way. Но повече не мога, защото това е епопея. Благодаря ви. Приятели, надявам се да сте се забавлявали. Целта ни не е да обидим който и да е изпълнител. Ние ги обичаме всички страшно много. Както знаете, харесваме българската музика, подкрепяме я. Всичко, което правим е с цел просто да се усмихваме повече. Не спирайте и вие да се усмихвате и не спирайте да слушате хубава българска музика. До скоро!